Болница Надежда и специалистите от звеното по пренатална диагностика станаха домакини на двудневен курс, посветен на доплеровата сонография по време на бременност, който събра специалисти и специализанти по акушерство и гинекология от цялата страна. Първият ден бе предвиден за лекционна програма, в която специалистите от Болница Надежда и гост-лектори споделиха своя професионален опит, дискутираха основни понятия, представиха нагледни примери за нормалните и патологични находки при доплеровото изследване в различните срокове от бременността. Програмата откри екипът по пренатална диагностика към МБАЛ Надежда в лицето на доктор Даниел Георгиев, който разгледа основните доплерови техники, техните предимства, недостатъци и най-често използваните режими на доплерова сонография. Доктор Георгиев разясни подробно колко е важна правилната настройка на ултразвуковия апарат за работа. Доплеровото изследване, наред с стандартното ултразвуково изследване, е от съществено значение за проследяването на една бременност, било то нормална или усложнена. Неинвазивно, идентично е с начина, по който се извършва стандартното ултразвуково изследване. Безболезнено е, нищо по-различно от това, което се усеща и което се извършва по време на рутинен ултразвуков преглед. Доктор Панайотова запозна аудиторията с нормалните доплерови индекси, като подчерта, че правилното използване на доплеровите изследвания в пренаталната дейност е от изключителна важност за получаване на правилни доплерови криви, а оттам и коректно разчитане на резултатите. Индикациите, при които ние прилагаме доплерова сонография, най-често това са високорисковите бременности, като имаме различен тип високорискови бремени, бремени с хипертония, бремени, които развиват преекламсия, с интрауторинна ретардация, с гестационен диабет, многоплодни бременности, но също така гайдлайндите понякога, които съветват да правим тези доплерови изследвания при високорискови бременности, не обръщат внимание и на нормалните бременности, тъй като всяка една нормална бременност в даден етап може да стане високорискова бременност. Така че моят съвет е дори и при една нормална бременност да се извършват доплерови изследвания, защото понякога дори самите пациенти не ни казват придружаващите си заболявания или не казват някои неща от ежедневието си, като вредни навици, или пък дори не казват ако вдигнат кръвно, което също се води един риск за бременността. Доплеровата сонография действително може да бъде живото спасяваща за плода в редица случаи. Може както да организира едно раждане на време, така и да спести на плода едно ненеобходимо твърде ранно раждане. Доплеровата сонография би могла да бъде показана във всеки един момент на бременността, като започнем от ранната фетална морфология от 11 до 13 седмици и 6 дни, но най-голямо значение има в трети триместър. Доктор Михова обстойно представи двете стратегии за провеждане на доплерово изследване – при индикация или на всеки по всяко време на бременността. В подкрепа на втората теза, тя илюстрира с клинични случаи при пациенти без индикация за доплер, но с открити патологии при случайен преглед. Специален гост на курса беше доцент доктор Виолета Димитрова от ЕСБАЛК Майчин Дом, чиято лекция запозна присъстващите с индикациите и последствията от доплерово изследване. Доцент Димитрова сподели мнението си за провеждането на подобни курсове и значението им като дообразователен метод. Обикновено специализантите в нашата страна по акушерство и гинекология се зачисляват за специализация към болнични заведения, съгласно една наредба на Здравното министерство преди 3 години. Липсва специфично обучение, липсва модул за обучение в насока екографска диагностика в акушерството и гинекологията. И обучението, квалификацията в тази насока се получава всъщност в движението, и да го кажем. Няма специфични програми за такова обучение и поради тази причина курс като този е много полезен, тъй като запълва определени празноти в подготовката на специализантите по акушерство и гинекология. Доктор Чачева поясни значението на доплеровата сонография при многоплодната бременност и коментира конкретни примери от практиката й за състояние наблюдавани чрез доплер. По принцип е препоръчително всички бремени да проведат изследвания фетална морфология, а доплеровата сонография е неотменна част от феталната морфология във всичките срокове, в които се провежда. По време на доплеровата сонография не съществуват рискове. Доплеровата сонография се основава на приемане и предаване на звукови вълни, в случая ултразвукови вълни, които са безвредни за човека. С
Специален акцент в лекционната програма бе поставен върху кардиологичните заболявания и тяхното лечение при бременните. Детският кардиолог, доцент доктор Румен Маринов, обърна внимание на значението на интракардиналния доплер на плода и новите методи при това изследване. Доцент доктор Красимира Христова пък наблегна на заболяванията на сърдечно-съдовата система при бременните. През последните години тенденцията е за подманяване на пациентите с сърдечно-съдови заболявания, като жените по време на бременност са една рискова група, особено когато се касае за бременност след 30 години. Тези пациентки са допълнително изложени на риск от сърдечно-съдови инциденти, дори и тогава, когато не са имали някакви сърдечни заболявания преди забременяването. Това, което се препоръчва по световните гайдлайни и което е, нали, препоръчително от колегите да се спазва, да знаят, че жените, независимо от това дали имат или нямат оплаквания, трябва да посетят един кардиолог задължително 20-та седмица, 28-та, 29-та седмица, 34-та, 36-та седмица преди раждане. Всички се обединиха около мнението, че подобни курсове са не просто добри, а препоръчителни за всеки стажант и специалист по акушерство и гинекология. Бихме могли да кажем, че това е един от малкото курсове за обучение, чисто с практика, което е много важно, защото знаем, че теорията всеки един човек може да си я прочете. Вече имаме интернет, имаме достъп до всичките неща, но много важно е практиката, да разбереш теорията и след това да пипнеш. Именно на практиката беше посветен втория ден от курса. Практическите упражнения на машини от висок клас дадоха възможност на всеки от участниците да се включи в доплерова сонография на пациенти в различен гестационен срок от бременността.